Вече 3 вечери успяваме да се събереме, аз те намирам. Вчера дори легнах върху теб и искам да си моя парко място до живота. Вижте тая Маша. Как са и се дигнали акциите? Мани мразя я. Както има 3 парко места е непоносима. Колега, имаш ли вода? Не, свърши ми. Ти за какво си тук? Абе, дъщерята идва от Русе и ми е едничка. Много си я обичам. Преди около седмица дойдох тук. Да запазя място, да има къде да спре. И за какво си тук? Аз ли? Тя жената си има любовник от Стара Загора и аз реших да му направя мръсна, като няма място къде да паркира, сеща. Няма да намери друго място скоро. Всичко за семейството, разбираш. А ти, братле? Аз съм тук от ВИК-то. Трябва някъде да се паркира багера и тук на тия 3 места, дето сме ние, ще се копае на парките, защото тече, знаете, няма как. Между другото, мерси, че ми правихте компания. Тия 5 дни бяха страхотни приятели. Дядо, от 3 години те гледам живееш в колата. Защо така? Ами аз се качих да си търся парко място и